централния площад в село Варненци, североизточна България. Което тук зад нас е читалището ни, което съществува от 1904 година и носи име Цветина. Макар че жителите на нашето село наброяват само 200 човека, ние пазим и поддържаме нашите традиции. От 2014 година село Варненци е домакин на Националния събор на маскарадните игри Добруджански кукири. По традиция Куков ден във Варненци се е провеждал винаги в понеделник, между местни и сирни заговезни. Кукирството е традиционно за България. То отбелязва края на студената тежка зима и посрещането на пролетта. Облеклото на кукирите и специално цветовете му също имат значение. Например, белия и черният цвят символизират доброто и злото, червеният цвят – кръвта и здравето. Във Варненци нашите кукири са известни като черни кукири. Те нямат аналог в България. Черните кукири играят специфичен символичен танц и музикален съпровод. Самият танц ни насочва към идеята за създаване на кръг, защитено, затворено, организирано пространство. В танца са включени и елементи за вечната борба между доброто и злото. Кукирите са огърнати в тайнственост и са част от живото човешко наследство на България.